това видео, което снимах току-що, ще е много зле. Много ще е зле. Много ще е зле. Май не ми се отдава да правя такива неща. Започнах упорито работата по турнето на вечерта на мюзикъла. Не се отказвайте. Въпреки, че някой път има доста трудни неща с всичко и по пътя на всичко. Например, сега съм в дилемата колко човека да е точно екипа на вечерта на мюзикъла и имах колебанията дали изобщо да създавам този концерт, но да, колебаях се в началото дали да го създам. Създадох го, беше разпродаден, хората страшно много харесват, започват да ни търсят в всякакви социални мрежи и не се отказвайте. Наистина, не знам, то чак на мен ми е трудно да си повярвам, ама някакси във всичко идва и щастливия край. Не знам, мисля, че говоря пълни глупости, ама ще видим. Всъщност последвайте, за да видите докъде ще стигна с вечерта на мюзикъла и най-вече с New Stage Live, защото аз буквално всичко си финансирам и всичко си правя сам и да, добре дошли в изкуството.